Здравейте! Ние сме Gameplay TV 2004, тук при нас е Хекс, мастер PvP Хекс. Днеска правим едно обедно влогче, хапваме си под дождето. Ето. Моята кола. Да, ето ходок. Ето по неговия ходок. Не забравяйте моя. Така сме е близко. Да, има много хора. Похапваме се. Забавно е. Микрофона може да е малко зле, защото реален може нещо от вятъра, ако духне вятър на скоро време. Ето то започна. И без това снимаме от таблет теч. Дай бати. Или е ново? Да, хлапам се, както видяхте, чакайте. Това влог ще говорим да отсъди. Да, аз всъщност не знам да е. Как направихме влог? За нещо. Окей. Нещо. Да, нещо. Гледаме как маняците бъкла ще гледат футбол. Да, много са слаби. Нали? Доста. Габиш ми победа. Виж го е! Не, аз ще го откуп. Има два вратаря. Двата зла. И цялата врата е открита. И не могат да вкарат лисец. Как снимают? I like a monster. Той вече се приключи, ребята. Да. Дръпни ми го. Дръпни ми го, е. Готово. А ние после ще играем на кръница, защото нямаме топка. Да. На здраве, Гого. Благодаря. Виж колко вкусно изглежда. Това е по-вкусно тече. Не, гушите са. Моето има. Защото гледам, че се вижда нещо жълто такова. Няма кетчуп. Няма пасира хрен. Като... Да, че няма. Нариза. Баси майката. Баси. Не нужда е ба. Те сега когато се направим, като се напием, и ще продължим влога, само че не е от също. Fuck the shit. Fuck the shit, motherfucker. Motherfucker, има кетчуп по таблета. Оля. Този пък. Оля. Не е смешно, човек, моля се. Айде да играем. Добре. Абонирайте се и чао от нас. Чакай, да се сбържа таблета първо. Това ще го отрежем. Виждаме.